изпълнителите от второто издание и я споделите на собствените си стени във Фейсбук. Всичко това в официалната Фейсбук страница на Радио Енерджи България. Давай, бейби! Моето момиче! Моето момиче дава газ на митачето. Потом ми в пакет София Пловдив. Много е палава и обича облегалки гола. И двете червени, и двете Алфа Ромео. Както викаше, както ще да каже моят приятел Боянчо Бонсъра, и двете Алфа Ромео, и двете червени, и двете с турбо. Да е жив и здрав, много го обичам. Боянчо, голям пич. Голяма палавница там моята жена. Не мога да я стигнем. Гледай какво става. Ох. Много е палава. Малко и беше с нощи. Малко и беше. Малко е! 6 часа секс, малко е, Ханко. 10 часа. Не мога да стигнем, майна. Бах му майката, карам 160. 160 не мога да стигнем, човек. Бах ти палавницата. Това имам земя в пазвата, майна. Давай, бейби! Где си, бейби? Моето момиче. Тя че карам 180, с едната ръка снимам клип, майна. Се пребим някъде като кучи. Ево, майката. Чай да взем да спирам и да дам газ. 180 не мога да стигнем ли, бе? Това не е работа. 200.
Това е Огин, жена си имам. Огин и жупел. Аз съм змея, тя е... Какво е тя, мая? Ламята ли ще е тя? Тя ще е ламята. Ужас. Ужас. Огин и жупел. Огин, момиче. Ево.